Какво става, готини пичове, дойдеш ли в драфт гори? Само преди да започнем, искам да изясним някои неща. Първо, тук последните седмици нещо много почнаха някакви оплаквания от това какво съм качвал на канала, в каква последователно съм качвал клипове на CS, на FIFA, един иска това, другия иска това, другия не гледа това. Кажа едно, радвай се, че изобщо качвам. Нали, не го разбирайте погрешно, но си разпределям времето. Днеска имам за фуд драфт, утре имам за CS, спрямо други. Не ми е само това. Че каквото мога правя, хора? Нали, като имам време за драфт, снимам за драфт, защото това, повярвайте ли, епизодите на драфт гори ми са супер много приятни, но ми отнемат наистина доста време за снимане и за обработка спрямо това аз къде стигна. А вие не искате да губа на първия матч, като на втория, това се стара да стигна до финала. А за да стигна до финала, това са 4 мача, които ви иска да ви извада 18-минутно видео, което ми отнема около 2 часа обработка, качествено с приближаване с работи. Затова понякога, ако няма един ден клип, не ми се редите, защото просто не мога да наваксам с нещата, нали, и на училище хода, и там сега вече 11-ти, когато се стават някакви други драми, нали, и английския канал развивам, и малко се сплескват нещата, но, както виждате, успяваме. Нали, с вяра, желание и емоция, приятна, всичко може да постигнем, така че аз съм супер позитивно настроен. Както съм супер позитивно настроен за този драфт, в който ние влизаме, нямаме просто никакво друго време да губим, отсидаме в този драфт от най-големите пичове и видим, 105k имаме. Така, само да намекна. Така, викам да направим аз една 4-2-2 и тоя път да гоним Дибала. Защото много ми се играе нещо с него. Бео, Пианич, Видал, Санчес, Меси. Ай сега бе. Е, ти ми даваш сега дясно крило, като страйк. Да видим. Що интересно, ще найде ли Казимиро... И Казимиро печели тук е вариант, или ще найде ли да тръгнем към BBL-а. Анзонзи. Има 87 физика. Казимиро ще вземем. Давайте един камера. Дай ми Хамес, айде. То се е видял. Хамес е. Дай ми сега тогава Суарес. Крайно време е. Защо би пиел от... Лукако, човек. Старич, Диего Коста. Дали да ни играем и да направим едно Лукакчо? Един Лукако да направим, а. Ромело Лукако. Или един Старич. Ай, дай ни Старич, ай. И това. И кой друг? А, така. Inform Costa. Добре, всъщност, вижте как стават нещата тук. Малко се навързват. Добре. Добре. Капа, Монтоя, Дебюши. Ми... Готова получи 50. Добре. Давай да видим всяко става тук. Барцали. Чао, сигурно. 89 точки, бе, човек. Тук ще трябва да злоем на умити. Добре. Да видим, кама трябва да се сменим. Оу, Джон Тери. Бермайлен. Ей то, Карико. И тук вече трябва да ми дадеш Марсело, длъжен си. Добре. И то остав. А те свършват с французи, добре. О, не лош остав. Не лош остав, дай и по-хубав кам искам само. Макар че не са връзвани. Но все пак, давай да видим. За балета, Блинт, Тремулинас. О, тук за балета може би ще ни дигне кемили срещу Люк Шоу там. Не, те няма мърдат. Блинт. Окей, тук взимаме за балета. Не знам, той е ни бачък. Добре, поне имаме Бел, Кост, Старич, Бива. Демси, Лемар. О, виждам линка. О, вижте. Няма да взимам рата, защото вижте. Бум! Филипе Луиш, Казимиро, Диего Коста. Вижте, Челси перфект линк и двама бразилци отстрани. Е, това е перфектната позиция за Оскар. Да, това го нагласихме, това е добре. Можеш да вземи Мората. Диара, Мертенс, Роналдо. Как обичам така. Класен. А Коста. И последният ще бъде... Ай, Хесе. О, е топи, ще го словим тука. И тоя ще го заменим с Уилиамс, става 97. Окей. Това е информа на място на това. Ами тогава почва матча. Пускаме Бел. Бел е тука на топич. И... Роналдо. Давай, защото тук съм дошъл да мачкам аз. Искам пак да спечеля драфт.
Оу, имал скрим Филипе Луич, Роналдо, дори перфектен отбор имал. Направо за Старич, ето го паса. О, мамо. Ай, пак за Диего Коста. Аре бе. Ох, Бейл. Гарет Бейл. Talk about the dramatic мачки. Браво е, машина. Това е много добър. Но! Това ги направи сам. Его Бейл. О, е просто феномен. Гарет Бейл открива. Демиру за Кабай. Давай. Пускай на Старич, бе. Ай, защо се спря така, бе, май? Сега Роналдо. Давай на Старич. Давай. Мале, колко е добър на тази игра. Няма ли 4-star skills? Защо ни обърна? Старич. Оскар. Мирабейл. Пак за Оскар. Старич. Аз съм до тук, момчета и момичета. Дани Старич! Колко още искаш да те бия? Сега съм във жестока форма, разбираш? Влезнах си в формата, в която ми беше необходимо и сега не мога да излезна от нея. Уде, от едно в едно с вратаря всеки знае. Кабай подава за Роналдо! Колко още искаш да питам, бе, човек? Шу! Е, дусп! Е! Е! Това е смешна работа, човек. Фук. Съдята току-що напсува ли ма, бе? Ха, бяга от тука, бе. Какво направи, бе, човек? В смисъл, аз не съм надискал нещо. Сега ще я фана, Роналдо. Ще ма е фани, бе. Ой, добре, айди. Ще играем като искаш. Това мисля, що искаш, то можеш да си позволиш тази игра, окей. Ама аз атакувам, момче. Аз нападам и ти казвам, че пак ще вкарам, разбираш? От следващата атака аз веднага бележа. Независимо ти какво правиш. Дали Бейл и Роналдо за мен няма значение в случая, защото и двамата скачат. И бележат. Пак съм вкарах. 4-3. Пак ще му вкарам от следващата атака. Гледай цяка са. И блокирам атакъв обаче. За злоба. Пак ще му я дам на Старич, нали на левия? Дали с левия крак стреля Старич? Нещо от този десния, левия. Иска само да не бъде. Първото по време 8 гола, ако искаш. Така. Давай, Стърке. Пускай мое, защото ни го гледай. Това е Казимиро, не е Роналдо, той така става. И как ма избута. И аз пак успях да я дигна. Ще се засилим както трябва. Гарет Бейл с топката. Ай. Как се засилва, бе, човек. Оли! Оле, бати фала, човек! Ма как щях да му е зашия? Да, бе, да. Те подавания на приказките ги няма. Така, той ще да ме подаде. Да. Такия филми, човек. Колко сме ги гледали. Човек. Викам, дай да я върна в тази топа, ма дебниш. Ма издравни хора. 5-5. Давайте сега, давайте да му вкарам и да си ходи. Бахте тъпанара, майна. Това е фаула, човек. Стига ми фолдера и така играчите. Ей, сега вече тя лепна. Кога? До кога ще се образявам с тебе? Но врат не е както трябва да е. Ей, сега ще играем продължение. Сега вече вкарали ми той. За 6-5. Да, бе, да. Срам и позор. Значи то пич, където и да го срещнеш, ще го бия. 6 гола разлика. И сега той прави последна атака с Роналдо. Минава по крилото, има едка фъгъл. И му е вкарва на морта. Има едка фъгъл, нали, да влени топката.
и му я вкарва през краката на моя вратар. Няма проблем. Иначе аз и на тримата си играчи имам по над 9,5 рейтинг. Представяне. Но ти побеждаваш. Ох. Кой е това? Гонзалес. Е, 1000 коин спаби. Удара ли вече? Такъв Хелоуин от такъв пак. Така, Кариус. Нормален голд пак. О. Така, 3100. Добре, супер. Един силвър плеер спак, който... Просто ще скипнем. Спада за Хибо. Който е... 650 за силвър, айде ще го пуснем 500. Почти си върнах напред, нали, за малко това, за първия матч май на загуба, няма да го коментирам, видяхте сами. В най-скоро време, хора, почвам да играя FIFA на PlayStation 4. Тоест, това означава, че съм си поръчал Elgato, с което да записвам геймплей на 1080p 60fps. И оттам, в един нов акаунт, който ще окръста специално Draft to Glory, ще започнем поредицата на чисто. Токена, 15 000 и всеки път, примерно, айтемите, които се падат от паковете, така ще ги разпределям и продавам. Че за да мога да си върнем парите, защото и този акаунт ще е само и изцяло за драфт. И да видим накрая колко пари мога да съберем. Това е целта на тази парите, просто този акаунт ми е главен и правя много неща на него и затова някои път не се получават нещата. Така че да, ако това видео все пак ви е харесало, дайте лайк, а не изпустите клип от този канал, може да си купите тениски долу в описанието, може да ме последвате и може да направите каквито купите. Да, аз бях Чок Паляк и както винаги, до следващото видео.